Здравейте, приятели! Изпуснах си телефона, с който снимам, в едно калено гърне. Здравейте, приятели! Изпуснах си телефона в това калено гърне, което е предназначено да правя боб с кокали. И искам да ви представя тази страхотна рецепта. Между другото, гърнето беше празно и затова клипа продължава. Имаме 1 кг пушени кокали, сварен боб, който е тирости за идоло. Не става така, любов. Имаме бобче, сварен половин килограм боб, с 2 моркова, 1 глава лук и чушка. И една печена чушка. Това цялото нещо ще трябва да влезе в гърнето, плюс кокалите, но по специален начин ще ви покажа как. Последвайте ме. Слагаме голям тиган на котлона с 30 грама масло, което да дръпне малко. И една лъжичка, но трябва първо да закипи, ще изчакаме. Стоп, ще изчакаме. Слагате една лъжичка на богато сладък червен пепер. Леко да го запържите. Добавяте олио, може би 30-40 мл към масълцето. Тази манджа върви да е по-мазничка. Боба поема всичко. След което цялата дъндания от варенето трябва да влезе в тигана. Ето така. И хубаво разбърквате. Тъй като изсвърлих бульона от варенето на боба, сега добавяме малко вода, но не много сено на чорба. Той ще си поеме леко така, за да може по-лесно хем да се обработва. Ето така. Добре се разбърква и нека къкри 5-7 минутки някъде. Докато къкри отзад тигана с боба, хубаво е да си нарежете кокалите, т.е. в случая ребрата. Както ги нарежете, така ще ги ядете. На по-такива парчета. Въпросът е да се сложат, равномерно да се разпределят, за да пусне аромата от самия кокъл. Намаслете съда на дъното още малко. Приготвяме си подправките, армадата от подправки и сега ще ви покажа какво правим. Готово ни е. Бъркайте през цялото време, защото май ми загоря леко отдолу, ама то отдолу няма страшно. И полагате в каления съд. Той ще си я вземе тая вода, не е много. Ред боб. Оп. Подправките. Дивесил. Момент само. Дивесил. Разбърквате. Джоджанче. Сливате джоджан. Така. Сол. Всичко това е на вкус. Аз за тази порция слагам около една шепа джоджан и 2 шепи дивесил. Черен пипер, който обича, също да си наръстите обилно. Боба носи всичко, като българина. Всичко носи българина. Години наред. Така. И продължавате да сипвате. В същото време пак се подправяте. Защото то отдолу нямаше как да го бъркам. И пак. Общо взето това е работата. Пак ред месце. Пак заливате с боб и пак подправки. Ако видите, че водата ви е малко, може да добавите. Той си поема. На другия ден става още по-хубав.
Пак заливате. Така. В нашия случай се налага малко още водичка да добавим, за да може по-лесно да се разбърква. Нека е водно. Тя ще си изври. Това е боба с кокали. Слагате го на 200 градуса във фурната за около 20 минути. Може и на по-малко, на 180 за 25-30, зависи. Ще го наблюдавате, нека запече, нека се овкуси и после папката. Благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи!